Свят в момента гледа към Великобритания. Следващите минути погледи ни отправяме натам, защото предстои една ексклузивна среща с посланника на Обединеното кралство в Великобритания, Роб Диксън, който вече е в нашето студио, а за превода в ефир ще ни помага Румяна Карапетрова. Здравейте! Добро утро. Добро утро. Ваше превъзходителство, някак си е трудно да си представим какъв ще е живота от тук нататък след кончината на Елизабет II. Може би тази новина достигна до всеки един човек и живота ни по някакъв начин е свързан с нея. Кажете ми за вас, като британец, какво означава тази загуба? I think for very many Britons, people across the Commonwealth and people right around the world, it's a moment of real sadness and real grief at the loss of Her Majesty the Queen. 70 years on the throne. She's been part of our national life for so long. That sense of sadness, I think, is real and it's really palpable. Така, за британските граждани, както и за гражданите на британската общност и за много хора по целия свят е един момент на голяма скръб и тъга, тъй като кралица Елизабет II беше 70 години част от нашия живот. And I think, you know, she's been a constant of our national life for so long that this is going to take some real getting used to. It's a period of real sadness. I think from my personal perspective, I was in London over the last few days when the news came through with a meeting of all of our European ambassadors, and we walked out onto the Mall, which is the long boulevard that leads up to the palace. And there was a huge rainstorm, and then two rainbows appeared in the sky. And the other thing that I saw was all of the taxis in central London, the black cabs in central London, gathered and slowly moved through the centre of the town. It was really moving. Миналата седмица кралицата беше опора за нас, беше стълба за нацията. Така се случи, че миналата седмица аз бях в Лондон за среща на посланици и заваля дъжд като из ведро. След дъжда се появи една двойна дъга. И ние вървяхме по булеварда към Бъкингамския дворец и по това време такситата, черните таксита, изведнъж намалиха скоростта и бавно се придвижваха в града. Кажете ми, 70 години е наистина изключително дълъг период. Вашия първи спомен с кралица Елизабет II? I mean, you're right, 70 years is an extremely long time, the longest that a British monarch has ever reigned. And for that reason, she's been part of all of our lives for so long. For me, I think my first memory, and I remember this vividly, was the Silver Jubilee in 1977 when I was very small. And I remember sitting on my father's shoulders as the Queen came through my city. I had the pleasure of meeting her at a Royal Garden party after I became a diplomat as well. And I think, you know, we've all had our different experiences, our different memories. She's touched our lives, whether from distant or far. And I think that's why it's affecting the nation quite so much. Да, наистина, 70 години е много дълъг период, най-дългият период на наш монарх на престола. И аз изпомням, когато бях още малко дете, 1977 година, и бях на раменете на баща ми, за да наблюдавам процесията на кралицата. А също така по-късно, когато вече станах дипломат и бях поканен заедно с други колеги на едно кралско градинско парти, където се срещнах с нея. Но наистина тя е докоснала за този дълъг период сърцата на много хора. Успяхте ли да си кажете нещо с нея по време на тази среща? So I got, as is the way with many of these events, I got close to her, but I didn't get to speak to her. And one of the unfortunate things, I think, for me personally, was because of COVID, I didn't get to do the traditional process of going to meet the Queen before becoming an ambassador. But, you know, these are very sort of personal reflections, and everybody, I think, will remember the Queen in slightly different ways because of quite how she touched our lives.
За съжаление, аз не можах да обменя думи с кралицата тогава, защото така се случва. Много хора са на такива събирания. Също така и заради епидемията от COVID не можах да се срещна с нея преди да ми връчат писмото за посланник. Така че така се случи, че не съм могъл лично да контактувам, но тя е докоснала сърцата, както казах, на всички. Да. Това, че не сте успели да си размените думи лично с нея, съм сигурна обаче, че има думи, с които вие нея ще я запомните и послания. Кои думи до ден днешен отекват във вашето съзнание и ще си спомняте с тях за кралица Елизабет II? I mean, I think she's been with us in moments of sort of triumph and celebration and moments of great sadness in our national life. And her ability to kind of capture the mood of the nation, I think, is really important. I mean, she said after 9/11. Може по-кратко да превежда, за да може хората да... They want to shorten tongue, so people can... Да, тя беше с нас както в моменти на празник и на радост, така и в моменти на голяма скръб, но винаги успяваше да хване чувствата на народа. I think she... one of the things that I will always remember is that sense of humour. You know, always had a twinkle in her eye. Whether in the James Bond video from the 2012 Olympics, which she never told her family about. So whilst the entire country was surprised, so were her family. Да, тя няма да забравя нейното прекрасно чувство за хумор, това блещукане в очите. Например, за Олимпийските игри 2012 тя участва в едно видео за Джеймс Бонд и семейството й не знаеше. Това беше изненада и за семейството й. There's a wonderful story of when she and one of her members of staff met an American tourist near her home in Scotland. Има и една прекрасна така интересна история за това как тя и членове на нейния екип са срещнали един американски турист в Шотландия. And the tourist said to her apparently, have you ever met the Queen? И туристът се обърнал към нея и попитал, някога срещали ли сте кралицата? And she said, no, I haven't, but he has. И тя отговорила, аз не съм, но той е, нали, нейния... В този смисъл пазеше ли дистанция кралицата от хората или искаше всеки да се доближи до короната? So I think she led a huge evolution in Britain and the monarchy over the course of her reign. Тя всъщност беше водач на една голяма еволюция, едно развитие за Британия и за монархията по време на нейното царуване. So the 1950s, when she came to the throne, were a very different time to where we are now, and that process of being able to engage and touch people and connect with people was one of the real strengths and one of the things we'll miss. 50-те години, когато тя беше постъпи на трона, на престола, бяха съвсем различни от сегашната ситуация и нейната способност да се свърже с хората е нещо, което няма да забравим. Ще продължи ли тази традиция според вас сега? Well, I think that will. I mean, we saw the king yesterday when he returned to Buckingham Palace, get out of the car and meet the public. People saying, God save the king. And I think that personal connection will remain. And I'm sure that the king will be a great monarch. But that process of change, I think, has been led by the Queen. And it will continue, I'm sure. Да, смятам, че тази традиция ще продължи. Вчера гледах как краля, който се върна в Бъкингамския дворец, също беше поздравен от хората с да живее кралят. И тази традиция, която кралицата започна, според мен ще продължи, ще бъде спазена от краля. С нейната загуба обаче какво ще си тръгне и какво трябва да запомнят хората? Oh, I think that sense of sort of longevity, that she spanned in many ways the long 20th century. You know, her first Prime Minister was Winston Churchill. She had 15 Prime Ministers. She was there through the good times and the bad.
Това усещане за дълготрайност, за един дълъг живот, дълго царуване, тъй като тя е на престола 70 години, първият министър-председател, който е бил по време на нейно царуване, Уинстън Чърчил. От тогава са се сменили 15 министър-председатели. Вече нов имате. Now we have a new one. And she made a promise when she was 21 that she would serve for her entire life, whether long or short. And I think the sense we have, and the King said it last night, this is a promise well kept and a life well lived. И тя още когато беше на 21 години пое ангажимент да служи на обществото, на нацията, независимо колко кратък или дълъг е живота й. И както краля каза снощи, това обещание беше изпълнено напълно. В този смисъл и за финал да ни кажете каква според вас ще изглежда Великобритания с ерата на новия крал Чарлз III? I think we're going through a process of adjustment and getting used to what this will all feel like. Obviously, we're in a period of mourning at the moment. Ние сме в момента в един период на траур и разбира се, ще ни трябва време да се адаптираме, да свикнем с новата епоха. But all the small things will change. So the letterboxes, the laws passed in the name of the king, the national anthem changing. We now say "God save the King." These things will happen and happen quickly, and I'm sure we will adapt and get used to it. But it is an enormous change for the UK, for the Commonwealth, and for many people right around the world. Но някои много дребни неща ще се променят. Например, нашия химн ще се промени, вместо Боже пази кралицата, ще бъде Боже пази краля. Също така и други дребни неща от протокола, но промяната така или иначе е огромна. Благодаря ви много за това участие. Специален гост беше посланника на Великобритания в България Роб Диксън. Една нова